Здравейте хора, аз съм Евчо БГ и сега тук сме с един клип. Всъщност не. Искам да ви кажа, качих преди не знам колко минути, но качих един друг клип, където ви обяснявам за Skywars какво се е случило или поне защо има такива работи. Но ако вие знаете повече за него, моля пишете долу в коментарите. Махни се бе, момиченце. Пишете долу в коментарите, за да можем да разберем. И сега ще играем Skywars и ще се върна с малко. О, хора, положението е много гадно. Много лошо. Ужасно лошо. Не. Ако не сте гледали предния клип, казвам ви, ако знаете защо сега така правя, в лобито, в лобито, чакай малко да се успокоя. В лобито има хиляди зомбита. Хиляди зомбита. Знам, предния път в клипа казах, видяхте. Не съм само притеснена за това. А защото влязох в едно друго преди Skywars. Не съм играла, спокойно хора, не съм играла никъде. Но просто влязох в лобито и там имаше зомбита. Влязах в едно друго място и там имаше зомбита. Това е много лошо. Навсякъде има вече зомбита. Всяка игра. What the fuck се случва? Защо? Разбирам само Skywars. Нещо да се е там станало. Ма той е навсякъде. What? Моля ви хора, ако сте добри и ако знаете, кажете в коментарите. Моля ви. Защо е станало така с всички игри? Да, там забравих, че има чест. Да, знам много карти. Ако се чудите как знаеш картите, преди играех много. Ако отидете да видите предното ми клипче, ще ви разкажа там ви разказвам една история, където такова както съм играла и какво е станало с зомбитата и така нататък. Как съм разбрала за зомбитата. Нямам представа как випът оттам дойде там, но да, все едно се телепортнаха. Бичес. Сега ще ги пребия. Сега ще се пребият. Имам 17 стрели още. Не. Да не си мислиш, че отиваш някъде при мене, бе. Ей, бейби, нещо си там. Умри, бе! Защо не падна, бе? Човек ужасен. Спокойно, бе, какво се връщаш от картоф, бе? Сега ще те замеря с картофи. Ама не искам да го бутна. Довиждане! Ади, бе! No! Аз съм много слаба на Skywars. Мразя Skywars. Не го мразя, но ето виждате хиляди зомбита. Ще се върна с малко, ще играем Bed Wars. Хора, сега осъзнах, това е лошото. Че за да избера това, трябва да мина през хилядите зомбита. О, не! Help me, нига! Help me! Бързо! Влизай! Веднага! И сега ще се върна. Хора! Има място, където няма зомбита! Бичес! Знам какво значи бичес. Не ме хейтвате. Ама бичес значи... Да не казвам. Знам какво значи. Има само минички зомби там.
в които не можем да бием нито те нас. Но поне няма... Връщам си думите назад. Има зомбита! Защо навсякъде има зомбита, за Бога? Ще се върна след малко, щом намеря игра. Всъщност ето. Да, аз съм зелен. И даже май с предния клип ви казах, но ще го кажа сега. Мисля, не знам. Измислих си за червен. Чак малко. Ще ви кажа в игра. И почнахме. Така. Аз знам картите и на Bedwars и поне някои, много от тях. Така, нека има няколко смазки. Ето този и този. Само, че те не виждат моя скин, защото не съм регистрирана. Съкъс. Чакай малко. Аз съм зелен и всички са с моя скин. What the fuck? Всички са с моя скин. Сигурно сега се чувстват what the fuck, всички сме с един скин, освен този Стив. Да, те ме виждат като Стив. Но ако ме виждате, всички сме с един скин. Но да. И сега ще да ви кажа. Зелените са умните. Червените никога не се отказват. Лилавите са непобедимите. Оранжевите оранжевите са смелите. И аз съм го доказвала в игри. Но не съм снимала. Общо взето казано, това ми е първия път, когато снимам и играя. В смисъл, снимах клип преди не знам колко време. Преди 10 минути, 20, не знам. Където не играех, показвах просто в Skywars зомбита. Да. В Skywars има много зомбита. Съка. Искам да ви кажа, че това клипче ще спре някъде. Ако не ни прибират лесно, това клипче ще спре по средата. Или по-скоро ще спре внезапно. И си извинявам за това. Или по-скоро няма да спре внезапно. Само, че мразя такива хора. Виждате ли хора? Виждате ли? Мразя такива хора. А под такива хора имам предвид хора. Какво искаш, ма? Да ми чупиш блоковете ли искаш? Няма да стане. Няма да стане. Ей, чули ма, няма да стане. Такива хора, които човек иска да отиде към средата. Да, ама другите знаят, че има хубави работи, ама не. Решават да му щупят блока под крака, за да не може. Става ми е така, че това спира. И айрона също спира. На някои карти и айрона спира. И ние нямаме мост към никое. И те ми чупят блок под краката, въпреки че имам много работи. И нямам с какво да си купя неща. Ти ли ще чупиш блокове, бе? Я се разкарвай ти. Няма да чупиш блокове под краката, а пък после да ти се размини. Чули ма? Ей! Какво бе? Пак ли дойде да ми чупиш блоковете, бе? Абе... Бип! Сега какво правиш? Защо чупиш блокове? Махни сама! То тъп ли е? Тъп ли си? Съжалявам, по-добре да бях останал да играя Skywars. Защо бе, идиот, не е ден? Защо? Искаш блокове? Не ми пука. А знаеш ли сега какво ще направя, моето момче? Тя ще си купя блокове и довиждане. Не ми пука, няма как да ми щупиш блоковете. Чули ма, чули ма!
Ей! Ще ти пикам. Оранжевите вече нямат. Оранжевите са насреща. Какво? Какво бе? Ще ми... Ноп. Където и да го сложим ми пречи. Сетих се. Ето тук ще го сложа. Хоп. О, да. Хи, сега отивам към средата. И никой няма да ме стигне. След малко ще спирам клипа, хора. Почти стигнах. Какво ме гледаш, бе? Какво си ме зяпнал? Аз стоям при червените, не при тебе. Човече. С отворена уста. О, но. Фак. Спира се. Някой веднага ще дойде. И защо сте отворили леглото, идиоти смотани? Сега ще си има още едно блокче, ти казах. Ади бе. Искам... Не бе, идиот. Не. Защо чупи леглото? Разбирам. Да не иска да е с нас и да умрем по-бързо. Той е идиот. Идиот! Съжалявам, хора, че трябва да гледате това, затова ще спирам. Довиждане! Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. И моля ви, пишете, знаете какво се е случило.